Продължаваме. Нашите гости са тук. Почти заспаха, но сега ще ги разсънем. Първо към тебе пак. Ще спиш повече. Ще да видя кой е автора на въпроса обаче. Това е Венцислав Йорданов. Не пита така. Ти ли се? Добър си, няма две мнения. Ама до кога с тези хранилки? Всяко парче е като предишното, само сипване. Така, признавам се, аз съм еднотипен изпълнител, но обичам да разнообразявам, но ако се достатъчно запознат с песните ми, едва ли би го казал това нещо. Сега смисъл имам песни, в които храна някой конкретен, имам батъл рапове, имам песни, които няма нищо общо с тях, да си слушал Възмут, Аре Без, Ежедневие, и още една камара песни, аз не съм видял нито една дума за никой. Дори да я хранеш, е насочен, концептуално е и има някакво послание в това нещо. Но е, примерно ако аз прибера и напиша някакъв текст, как някой е долен педарас и аз не го харесвам, просто ми е дошло да го напиша така, да виждаш, ще си го изкарам така и верно, не би ми минало през главата, че Венцислав, нали, няма да му харесва. Всъщност грешката е моя, не е Венцислав, а Без име е автора на този въпрос. Добре. Да, Венцислав супер, има друг супер, въпрос. Супер, но още по-добре. И не знам, не се чувствам по никакъв начин, примерно, изтъркан или да нямам какво толкова да кажа, че да нареждам някакви неща. Просто имам някакъв изграден стил, който не съм се старал да изграждам, просто така си е получил, виж, това си ми е флоа. И още не е изчерпан. И определено няма да спра да го правя, ако ми дойде да го направя, ще го направя, виж, така ми е била, това не е случайно пънчлайн в най-клиширания смисъл на думата, виж, той е насочен към някой, е просто пънца, виж, това си е по някакъв начин креативиш. Добре, дай да уважим Венцислав Йорданов, извиняваме се, не беше него въпроса, всъщност той има един въпрос, който пък е следния, айде пак към тебе, примката ще изчака малко. Скоро ще имаш ли нова песен с Безимен? С Безимен? Да. Ами аз... то не се води песен. Ние направихме един бар сешън, който е просто студио сесия, да. Един интернетски бит, никаква обработка, нищо, просто влизаме зад майка и степим баровете. Иначе в момента имаме записана, готова обработена песен. Просто не е посока. Още живеех във Варна, се опитахме да снимаме клип, само че се преместих и нямаше как да го довършим. И чакаме примерно да мине ланшот, да утихнат нещата и да си излезе. Но ще излезе скоро? Не скоро, не, но ще излезе. Да, има я готова. Добре, към тебе. Да очакваме още песни с видеа за тази година. Не. И ако да, ще бъдат ли подобни на последната ти песен за мене? Ами... По-скоро за Гремпита. Със сигурност ще има тракове с видеа. Дали ще са като за мене. Ще има и такива песни още, но със сигурност следващата няма да е в това звучене. Както казах, целия разнообразие в звученето. И в момента нямам някаква конкретна идея коя ще е следващата песен и как ще звучи, но със сигурност няма да е като последната. Добре. Пак при него. Кои са рапърите, които те вдъхновиха? Пита Румен Пи. Българските? Не знам, това пита. Предполагам, че не. The Bush Babies ме кефят. Born Americans ме кефят супер много. Хобсин ми е един от тоталните фаворити. Сега за Wu-Tang, Rakim и вечните класики от Нью Йорк са някакво ги споменавам всичките. Просто ще стоеш и изреждам класики. Но е перено Idea ми е един от хората, дето най-много съм повлиял да пиша каквото и да. Сега за Eminem някакво казвам, всички сме били пети класи, сме гледали 8 Mile и сме дошли с тетрадката пълна с по 4 бара за абсолютно всеки от класа. Данчо, много си дебел, нали са някакви такива, това наистина, това е една от причините да се занимавам, но не мога да кажа, че най-много ме е повлиял. Ама нямам някакви конкретни изпълнители, които да съм, просто една камара рапери. Добре, тук се връщам към първия, който се задава въпрос, всъщност той пише след вече като излезе ланшота. Това става промежду така и самия ланшот му докара още вътрешните дерзания и въпроси. Наистина ли се извини на Бенц? Да! Че не хванах иронията, вика човека. Да, не е хванал иронията. Значи той е асимилирал е факта, че може да има ирония. Да. Написал е, че не е хванал иронията, но не е хванал иронията.
Добре, значи да, иронично е, не му се извинявам, нито съм се чувствам длъжен да го направя, нито пък ми е някакво кофти, защото аз нямам никаква таяна омраза или изобщо, ще боли ме, знаеш кое е за това, нямам лоши чувства към него, нито мисля, заедно, че, но... в смисъл си мисля някакви лоши неща за него. Пил ли си саке с него? Саке? Да. Не. С него конкретно? Конкретно с него. Като се замисля са не. Ама не, нямам някакви, нали, не ги мраза в червата или нещо да ги плюя, просто не ми харесват какво правят. Той сигурно е много готин пич. Да, бе. Сигурен съм даже. Но е, примерно в момента от хората, които слушат моята музика, нали, всичките камара, които сме в момента, не се кефат нито на Венци Венц, нито на Атанас Колев, нито на никой. Не казвам, че се възползвам от това нещо, ама... И що да не, те са помишлени? Аз ако не харесвам някой, който ти не харесваш, скопа, веднага си дойде си цъга, това бати педераса, разбираш. Някакви такива, това е... Не го ползвам като манипулация, просто съм видял от цаката, разбираш. Кажи, добре, Симеон Василев, към тебе. А, той ако не се обади, си обади. Да, знаеш кое? Добре, преди няколко дена пусна много силен трак. И доколкото се сеща, май първото соло видео, какво да очакваме скоро време, те почват да се повтарят въпросите, да ги прескачаме тия направо, нали? Да, това е същото. Към тебе чая да видим дали се повтаря. Казаха ми, че за няколко твои колаборации, които се задават, т.е. казаха ми за няколко, не че. Но Soul of a Womb, дали можем да очакваме по-нататък? Да бе, е сега направо. Да, и сега ще има Soul of a Womb. Да, ми бачкаме го от както съм в София, от как се преместих. Имам доволно бройки парчета, които повечето даже не са експортнати демала. И мисля изобщо да не бързам, да не дам никакви срокове, просто като излезе, ще излезе. Виж? Няма да казвам лятото, зимата, да си дам дати и такива неща. Като решим, че албумът е завършен изцяло като продукция, вече после ще мислим останалите неща и ще си излезе. Не знам, но да не, изобщо да не го очакват скоро. Просто се бачка, ще излезе. Симеон Адирков. След, да. След... Ние между другото с нощи с него и компания половината въпроси, които ги е написал, си ми ги пита направо на шоу. Да, те са... Това задали ли го след тук е така? То го пусна. Всеки ден се питам и надявам да пуснете още една колаборация. Да, казвам това. Инфо, дали ще има, може да дадете? Само въпроса, нали, дали ще излезе още една песен с Атилката? Така ли? Тук се съберем, ако някой от нас има някаква идея, седнем си го направим, ще изкараме песен. Не е казано, че това не е първата и последна песен изобщо, просто е... Да, сигурно ще има. Даже със сигурно ще седнем да направим някаква песен. Към двама ви, Хосе. Разкажете ми за първата среща с Хопа. И кое беше първото парче, което разклати втечни и изпари мозъците ви. Разврат и възмут, като после песен. Кой е? Я ми кажи името. Хосе? Хосе. Е, той от Пловдив това. Не е той. Не е той. Не, не, не. Едно растафарче. А, може. Да бе, това е. Това не е Пловдивски, ако се е скил и Хосе. О, не, не. Изобщо не спомислих това. Добре. Я повторя въпроса, извинявай. Ами, разкажете ни за първата си среща с Хопа и кое беше първото парче, което разклати, втечни и спори мозъците. Да, бях в Жечка. Да, в училище. Хома, като разказ на явката е. Да, в училище, което се събирахме в квартала. Тогава всъщност мене всичко ми тръгна от фристайл бато. Имаше едно момче Дилм, много сте го чували. Да, бе. Той се беше преместил от Оряхово. Тък му навлизаше, бяха се запознали, знаеш, нали, какво сме правили в това даскало. И нещо се случи така, че се пусна някакъв бит. И това направо ми се нахвърли, защото ние сме цялата компания. Той вкарва някакви супер яки работи. Даже помня едната от тримите. Прави се на бати газара, като чукам от газа ти излиза пара и такива неща. И нали знаеш как след всяка четворка има ооо! Да. И идва момента, в който трябва да вляза аз. Пократително, даже не искам се сещам за това момент, защото си беше излагация тотална. Даже имах някакви рими на лош тогава. Детски вкарах и той ги усети, аз се надявах да не ги познае. Познали ги? И, да, и директно във втория рунд, нали, крадни ни рими, ала баба. И стана супер гадно, че съм загубил изобщо, виж, и това е то, запоставане публично. И такъв се надъхах, познах си 8 Mile, такъв почнах се разцъквам. Ми дойде само от батъл, защото даже тези песнички, където съм си ги записвал, не съм си мислил да ги изкарвам.
И от така се тръгна. А иначе за песен, не най-много ме повлиява. Idea Lines. Тя ти махна главата. Край, да. Добре, дай малко него. И първия ми допир с хопа, може би в пети клас, като избягах от част от този техника, за да отида на тренировка по брейк за първ път в младежкия дом в Шумен. Какво беше? Моля? И Владо ли? И Владо беше тогава, Спайдера движеше нещата. Заедно с Владо също. И така, и там за първ път се сблъсках с това нещо, хип-хоп, и от тогава май не ме е пускало за минута даже. А за песен, не знам, по-скоро аз имам един албум, дето ми е повлиял много, това е Non-Fiction, The Future is Now. Как ти попадна, помниш? И от първите цъкания в Soul Seek, където теглях без да знам какво тегля, после слушам така, скипвам набързо, това го трия, наймай кеф и махам го, това е страшно, оставям го и после на MP3-ката, там втората цетка на MP3-ката вече. И просто Non-Fiction, откакто аз сигурно го оцелих малко след като беше излязъл 2002 година, 2001-2002. До ден днешен не мога спра, слушам го и ми омръзва и настръхвам някои части от това. Георги Коликовски, към тебе. Вярно ли е, че Мистер Фрикс те е бил на батъл в Black Box? Или това са просто слухове? Трябва да направим една рубрика истина или слух. Между другото е точно обратното. Това са ми първите... Това са ми първите батъли, на които съм участвал и които спечелих така фамозно и ултра мега категорично. Всъщност оттам събрах някаква мотивация да се занимавам по-сериозно с тази музика. И оттам вече преминах от брейк и графити към рап изцяло и категорично. Иначе бяха батълите ги организираше Допчо. Лил Доп, тогава не знам ли сам ги организираше. Noise City тогава беше, нали, шуменското киро, движеха някакви неща. И на батъла бяха, спомням си, срещу мене имаше Мистър Фриск, Илия от Логопед също беше, Мишо Ефекта, си спомням на полуфинал бих. Накрая бях само момче Марио Мас, който не е някакъв изпълнител, никой не го знае, смисъл ме приятелче от тогава. И така, после черпих с наградата, купих на целия клуб бири. Не ми остана една стинка. Всички бяха доволни, ме запомниха с хубаво. То е важно. И така, после имаше още от тази серия. Те трябваше след 4 серии, от които накрая 4-мата победители да отидам на един голям финал за 1000 лева. Стигна се само до трети батъл. Аз участвах и на трите, нали, естествено се изхвърлих малко. На втория ефекта го спечели. А на третия всъщност, третия батъл беше вечерта, в която се запознах с Атила. И ние фактически се запознахме на батъл, един срещу друг, в който той ме би. И до ден днешен сигурно единствения батъл, който си признавам, че съм загубил. И оттам ни тръгна едно дългогодишно приятелство и партньорство, в което според мен аз изградих именно там от албума, който ти скарахме с него Men in Black през 2007. Хората още чакат втора част. Еми... Ще чакат. Говори се това, ама и двамата сме доста заети хора вече и малко по-трудно случват нещата. Ивай Орданов, към тебе. Ще има ли песен с Homeless? Или ако направим, ще има. Е, това е най-добрият отговор до тук. Опитахме се да може асоциирам. Ако издадете някой от тия деца направили, може и да има. Ми, не искам да коментирам аз. Да бе, толкова не искат да издадат, няма смисъл да издадат. Опитахме се да направим веднъж. Нали, наскоро, не стана. Бях записал, нали, още едно нещо в тяхното студио. Той искаше да влезе, но аз не исках. И стана малко сложно, то беше след едни батали, аз бях съдия, той беше спечелил тогава. Нали, знаеш как се изпонапивате, ара да ходим в студиото, път, нали, още ви държи вайба. Влязах, записах едно нещо, той май не помня дали не се изкефили, просто не влезе. Имам 15. Влезе, бе, имате го трака да сте и двамата влезли в него. Аз го имам вкъщи този трак. Зависи за кой трак говориш. Има на татан, тарарера, да, тара. Е този трак. Всички знаем това е схемата. Не, прекратихме го това нещо, изобщо няма да го има този трак. Даже съм влязъл с
друг върс в компилацията на мой инструментал. Ти правеше битове? Да, от 3 години насам и много скоро, като излезе компилацията, ще се чуе. Ама сигурно ще има други батали, друго парти, ще се напием пак, ще отидем в студиото и ще се съберем. Друга 16-ка. Нямаме в момента някакъв проект, който да се бачкаме. А той по-скоро това пита най-вероятно за нещо ясно. Добре, сега най-интересното, жлъчката. Какво за него? Въпрос го четоха! Тока така, за Наско знам. Ама Филип готов ли е да си признае, че мечтае за кротък семейен живот без леки тесни жени? Айде, погледни го хубаво, погледни го мат там. Повтори въпроса пак, много те моля. За Наско знам. Ама Филип готов ли е да си признае, че мечтае за кротък семейен живот без леки, тесни жени? Мисля, че не съм готов да го призная. От това е въпрос, дали си готов да го признаеш? Да. Не дали си готов за него. Цяло му е рано му е да си признава такива неща. Що е поража ничка? Чак с предната кашкурка, с две лепил пред. Само един въпрос, който отдавна го дъвчам, нали? Към тебе пак. Кои рапъри, било то български или чуждоземни, те зарибиха послушането на рап и съответно правенето? Нали го говорихме това? Да, това го говорихме, ама да се чуе човека въпроса в ефир. Чай, аз изобщо не помня какво слушам. Не помниш какво слушаш? То вече толкова пренаситено с музика, че... Толкова много рап ти да бачкаш. Аз бачкам албум, компилация в Area 51 с Йо като две деца в формата, бачкам още едно нещо и отделно се правят сингли и клипове от толкова много слушане на твоето. Тебе ти се отслушва каквото и да вече почти не слушаме музика. Ето е в началото, което е вдъхновило един вид, ама ние го говорихме това. Чай се сет. А, да се сетче пак. Да, стоя. Добре, чай се това. Кой е някой от яките? Е, Redman, даже като се замисля, май Redman ми е по... Redman ми е най-нагоре от абсолютно всички изпълнители изобщо, бе. Като delivery, като flow, като инструментали, като усет за музика ми е най... Добре, те се повтарят въпросите. Ето сега Любен Костов пак пита за дует с Homeless, как се заребил по хопа, това го говорихме. Галин Радев пита откъде идва секта и какво означава. Да, това... Всъщност това го говорихме в ефир или преди това с тебе? Е, сега тук. В ефир го говорихме, да. Направо отиваме на Васил Крушков, който казва: защо, как и кога започнахте да се занимавате с музика и кое ви беше първото участие? Респекти за двамата, това по-скоро за първото участие може да говорите. И ако може да направите един бърз батъл, да ви се порадваме малко. Дай следващия. Защо не ходиш на батъли, пита Кристиан Христов. Сега ще обида много хора. Защото порасва. Ами, що е? Казвай си колко искаш. Защото порасва, момчето, за това не ходи. Не, всъщност искам да говоря за това. Значи, на всичките батали в момента са едни и същи участници, на едни и същи битове, батали организирани от едни и същи хора и се говорят едни и същи рими по едно и също време, почти на едно и също място. Да. Няма никакъв смисъл, има конкуренция. Която са ти от двама до пет участника, разбираш, и абсолютно всеки път става едно и също. И те най-често са ти най-добрите. Да, и има съдии, няма да казвам кои, които аз, конкретно някой от участниците е спечелил рунда, речи си, че той е по-добър в този батъл. И един от джури, той е видял, че публиката се кефи на батъл, е такъв, айде да им дадем още един рунд, публиката се изкефи. Ти разбираш, че аз искам да фана микрофона. Сигурно не мога да го щупа, нямам, нали, толкова сила, но искам да го щупа, когато да се изплюя на сцената и да сляза. Аз съм се качил не да се доказвам като MC или нещо е такова, ми просто да си покажа уменията. И аз като виждам, че печеля, направо съм така, че да спечеля и ми дават още един рунд, който също трябва да спечеля и вече след като ти си бил първи, нали, пак си ти. Виж, това е подигравка. И за това не правиш батъл. Аз ли, на мен ли ще извиняваш? Не, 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 това бе. Той ли е въпросът за нея? Да, и много често се случва. Аз ли, бе? Не, момчето при мен е толкова батъл. Айде, бе, бе, аре сега го почнем с говори. Аз сега по брата, бе. Момчето искаше батъл, стана нея, няма се получи. Много често се случват и са работи от този сорт, разбираш, и постоянно е някаква така нелепост, дето аз лично просто бера ядове всеки път като отива. Да, абсолютно, принципно и мене това ме отказва от батълите. Категорично се отказах от батъл, няма да изкочам никога повече на батъл.
Ще отпорастваш. И това е ми, просто защото се сблъсках с същите тия говна, дето всеки път чувам едно и също. Амфети, сперма, майка, не знам си какво, аналати, експлозив червата и разчленявания, зигота в гърлото. Ще те бъкат като Еди, какво си, майка ти е толкова... Да, мръзаме, гледаме ни същи хора да ми смърдят на надусани и не спали 4 дена на сцената. Мръзна ми да хвърлят микрофони по сцената, мръзна ми да повтарят едно и също, да ги чакам да мина 40 секунди, защото ми е жало да ги гледам като цяло. Бе, той показава. Просто много хората излизат самоцелно на батъл. Те, повечето от тях не се стараят да се развият, да са интересни, да са точни, да стрелят добри, просто добри рими. Те искат да излязат и да хранят на майка, хвърлят сперма и да казват история срещу тях колко дълго издусал. Аз съм виждал жени по тия батали, които говорят същите работи. Да, което е още по-плашещо. И така, и това до там с батарите. Все пак ги правя, аз продължавам да ги организирам. Утре има батари. То не знам това да ще излезе. Да, утре имаше батари. Утре имаше батари. Продължавам ги организирам. Сега в момента аз се целя към по-малката аудитория, които не могат да присъстват на партията, които са 18+, защото мисля, че тая енергия я има най-много в тия хора и те имат нужда да посещават такива места, за да не им се губи тая амбиция след години. Защото аз лично съм бил от хората, които не са ги пускали на партията или са си лепили там от вестника цифрички по личната карта, за да влязат. Всякакви такива щуроти, само за да присъствам и искам да им го дам това на тия хора. Да бе, по-раничко просто истинка. Но има доста янг блогове, дето може да се правят. Да, бе, изцяло има доста изненади. Нямат възможност да го направят. Да, бе, изцяло, още не са закърнели. Даже той ми е помагал на първите си батали, аз не знаеш какви неща съм измислил, за да вляза, да беше от Вафла Хипер, от Барко, продуктово-позитивно. Бе, няма продуктово-позитивно. Не, и съм късал нулата, беше да мога да си я залепя. И съм си послал на ЕГН-то да мога да вляза. Чужди лични карти в терминал. Една се опитах да вляза. Бях с фога, опитах се да вляза, не стана. След това взех чужда лична карта и облякох неговите дрехи, за да не ме познае. Просто за да мога да вляза с един батъл. Примерно супер много време съм се чувал как сам да си вляза по собствените участия. Яко е да се направи ивент, който почва от рано и свършва преди вечерния добре, час. Добре, също такива, кажа, детски дискотеки сте. И вайба е много по-различен. То не е детски дискотеки. Да, ще някой 12 годишен, дето изобщо няма хал хабер, това нещо ще дойде на хипот. Ами няма един 16-17 може да дойде. Детските дискотеки... Да, мога да скачели батълите си по-стай добре. Трябва да е го... Лично мен детските дискотеки ме закачиха, но въобще клубния живот, така да го нарека клубен живот, защото си беше детска дискотека. В обстановка си е, танцуват си там, цяло. Сега то едно време бяха и детските дискотеки, сега дискотеките са коронавирус. Сега ги няма, майка, като цяло трябва да те първо да се правят тия детските. Мисля, че няма в момента. Не? Няма. Той да има с някакви жалки файнари изпълнения. Да, сигурно. Добре, Теодор Дуков, респект за двамата, само с рап ли си изкарвате парите или се занимавате и с нещо друго? Да. Той занимава се с нещо друго или да, само с рап си изкарвате? Само с рап. Еми, аз не мога да го кажа. Корте, да плаче. Не мога да го кажа за себе си това, но с рап и допълнително с каквото мога на фриленс, защото не мога да си позволя цяло да имам такова пълно работно време и да за свобода да правиш каквото искаш. Да се вкарвам в някакви там тунелчета матрици. И походи матрици, по които да си ходя и да нямам личен живот. И като цяло това би ми убило цялата творческа дейност и се мъча така. Сколасвам, както се нарича, по всеки възможен начин. Сколаси. Да, сколасвам. Добре, сега ще направим вече черна мамба и ще тестваме каталога, който е в главата им за български рап, артисти и групи. Така че пиваме водичка и правим черна мамба. Черна мамба.